Знаете ли, че понякога, като се погледна в огледалото, извещавам изполин, великан, огромен. В сравнение с мен, даже това чудовището от Лох Нес, някаква прашинка, някаква точица. И защо е така? Магия? Магия? Да, има магия. Магическа дума. Ярадугалп, ярадугалп, ярадугалп. Даже древните са знаели, че тази дума е магическа, решили да я скрият от нас, да я закодират, така че ние да не я знаем, и я обърнали обратно. И ярадугалп се превърнал в... Благодаря, благодаря, благодаря. Думата става още по-магическа. Сега, като кажеш благодаря, ми ти можеш да спечелиш приятел, приятелка, дай Боже, цял куп приятели, да. Не вярвате? Не вярвате в магическата дума ярадугалп? Обърната, благодаря. И тогава обърнете се към най-близкия си човек и му кажете благодаря. А започнете ли да благодарите? Няма спиране. Благодариш на всичко. На листенцата, на слънцето, на вятъра, на хората, които минават, на птичките. Благодаря. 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 Едно благодаря може да промени всичко. Дори и ръста. Не вярвате? Благодаря. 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 Стоп. Айде върни малко. Ето, виждате ли? Пробвайте и вие. Благодаря.